смисъл. Увеличение на заплатите между 10 и 50%, по-добри условия на труд и ново работно облекло са само част от исканията на работещи в центровете за спешна медицинска помощ у нас. За да бъдат чути, този път медиците и техните колеги планират да направят палатков лагер пред Министерство на здравеопазването. Ева Костова е на мястото сега, за да разберем още за техните искания, а и за плановете им за протести. Ева, добро утро! Добро утро. Да, очакваме разпъването на палатките да започне след броени минути. Вече има хора, които са се събрали тук, въпреки че своеобразният протест е назначен за малко по-късно през деня. Увеличаване на заплатите с 50%, заплатите на шофьорите в центровете и с 10% на всички останали, които работят по тези места. Това са всъщност основните искания, както и увеличаване на бюджета на самите центрове. Някои от тези бюджети не са пипани от 10 години, забележете. Промяна на категорията, на първа категория труд също, но сега малко в детайли ще ви помоля да ни разясните. Всички вие всъщност се шофьори в центъра по спешна медицинска помощ тук в София. Може ли да разберем каква е вашата заплата? Нашата заплата е 1270 на шофьор и ние желаеме 50% увеличение както на заплатата, така да се актуализират и парите за храна, за дрехи и нощния труд да се промени. От колко време сте с тази заплата? Горе-долу, може ли да кажете? Фактически от новото увеличение, което го направиха декември месец, ни увеличиха с 150 лева. Обяснете ни как се живее с тези пари, за да можем да разберем защо всъщност това увеличение е толкова необходимо за вас. То просто не може да се живее. Всеки един има кредити и просто парите не стигат за нищо. Нито може да си гледаме децата, нито може да живеем като хората. Затова някои се принуждават да работят на две места, напускат, което се крие. Защо се крие? Няма хора, които докарат линейките в цяла България. Не само в София, в цяла България това. И всичко се крие. Защо? Не мога да разберем какво се случва. Отиваме при министъра, казва, нищо не може да се направи. Защо да не може да се направи? Дават се 500 милиона на GP-тата. Ми ще отделят пари за нас. Това всъщност е част от вашите искания, част от бюджета, да бъде, който е предназначен по други звена, да бъде заделен за вас. Не протестирате за пръв път? Не за първи път. Месеци наред поне по 2-3 колеги на месец напускат. Работа става все повече. И не може да смогваме. Много с адресите, хората се проморяват, не се прибират за почивка и не може да смогваме. Изнемогва се. От колко години работите като шофьор в центъра? 15. Аз съм от 4 години. Тоест дългогодишни служители, вие също ми казвате, че от 15 години работя. Сега мисля, че виждам и други хора, също ваши колеги. Какво е предвидено за малко по-късно днес? Доколкото знам, в 11 часа ще има палатков лагер тук пред Министерството и така ще бъде, докато не се вземат някакви решения за спешна. Палатков лагер, казаха вашите колеги, защо се наложи да се стигне до тук? Моля? Палатков лагер, казаха вашите колеги, защо се наложи да се стигне до тук? Ами стигна се до тук, поради това, че за пореден път алармираме управляващите, че ние сме на път да останем без спешна помощ. В момента в София се чака по 2-3 часа за линейка, поради липса на екипи, а след 2 години, ако не вземат отношение, ще се чака по 2 дни за линейка, но те тогава ще дойдат да ги натоварят в линейката, не да ги закарат в болницата в Орландовци. И поради тази причина за пореден път алармираме да се вземе генерално решение, ще има ли здравеопазване в България или просто целта е да изтребят нацията. Около 300 са спешните центрове, заедно с филиалите на територията на цялата страна. Всички тук ли сте от София? Има ли някой, който е от друго място? Има и от Перник. Има, да, двама сме. Вие откъде сте? От Перник, да, с колегата. Вие какво работите? Аз съм лекар. Лекар работи в РКЦ, това е координационна централа, която координира екипите в Перник и региона. Вие? Аз работим на Перник. Аз съм от Турция, от доктор Ибрахим.
Ами, да, да, така е нещо в работата. Ами, аз съм лекар, така има много голям проблем и така филиалите. Да, лекар, нали лекар? Какви са най-големите проблеми, които имате вие във вашия спешен център? Проблемите, които имаме в нашия спешен център, са изключително големи. Те са много, едва ли ще ни стигне времето, но на първо място това е липсата на кадри. Спокойно мога да кажа, че персонала, който работи в спешните центрове, вече застаряваш. Колко души сте вие във вашия спешен център и какъв район покриват? Не мога да ви кажа точната бройка. Малко сме, имам доста незаети места. Покриваме целия район на бившата област Перник. Това са Перник, Земен, Радомир, Трън и Брезник. Още от тези искания ще станат ясни през днешния ден, когато тук, както вече казахме, се очаква да бъде издигнат и палатков лагер. Иначе предупреждението, което чух от вас малко по-рано, беше, че ако не бъде обърнато внимание на тези проблеми и този път, в дени, в който се предвижда гласуването на бюджета, се очаква протестиращи да прекратят работа временно, с надеждата, че макар и в последния момент все пак някой може да се сети за тях. Да, начало на протеста. Ева Костова, благодаря ти. След малко с нашите